Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в нашия канал, в каналът на Блеслав. Мили мои, сега ще направим отговор на играта, която беше пусната вчера. Предполагам, ако все още не сте си намислили ситуации, намислете си. Напомням какви бяха нашите избори. Избор номер 1 с числото 8. Избор номер 2 с числото 4 и избор номер 3 с числото 10. В случай, че за първи път попадате на това видео, може първо да се върнете на видеото, в което да се направи избор и след това да видите какво се случва тук при отговора. Започваме сега. Независимо каква ситуация сте си намислили, ще получите послание от избор номер 1, номер 2 или номер 3. Може да сте си намислили и три ситуации, три въпроса. Така че, мили мои, преминаваме към четенето на енергията. Започваме с избор номер 1. Така, мили мои, за избор номер 1 имаме това, че трябва да изследвате и разширите своите опции. Това е време да погледнете други възможности, това е добро време да направите промени. Това е вашето послание за ситуацията, за която сте в момента такава въпросителна и се чудите какво да правите. Посланието на русалките и делфините е, че е време да разширите своите опции и да се огледате за нови възможности около себе си. Ангелът на куража е с вас. В момента ти си във фаза на живота си, която изисква от теб да имаш кураж и вътре в себе си да си готов за промени. Това е, мили мой, ангелът на куражът е с вас. Ангелът на куражът и русалките и делфините ви казват, че е време да разширите своите опции, да се поогледате. Време е да се направят някакви промени. А посланието, което идва с номер 8, е прости за миналото. Очевидно за много от вас ще става въпрос за миналото. Да простите за миналото, да имате кураж, да напуснете ситуацията и да направите промени. Това е време за промени. Това е вашето послание, избор номер 1. Нека да видим за избор номер 2. Мили мои, тук имаме съкровищница. Основното послание е съкровищница. Невиждани благословие и изобилие идват към теб сега. Нещо неочаквано ще ви се случи, нещо, което идва към вас като благословие, като голямо съкровище, което ви се изпраща от Вселената. Също така имаме ангелът на играта. Ангелите те потикват да бъдеш щастлив, да се забавляваш. Излез навън и се забавлявай. Ако не знаеш как, просто отиди в парка, полюшкай се на люлка или се попързали на пързалка. Приеми твоето вътрешно дете и изрази себе си. Ангелът на играта, мили мой, очевидно това е за хора, които са притеснени в някаква ситуация и е време да се отпуснат, време е да повярват, че Вселената се е погрижила за тях и е време да се забавляват тук и сега, защото това, което идва към тях, е неочаквана благословия. Тя идва към вас. И посланието с номер 4 е прости на себе си, за каквото и да се упреквате, простете на себе си, забавлявайте се, прегърнете малкото дете в себе си и се изразете чрез радост, игра и щастие. Съкровищницата идва към вас. Това е за избор номер 2 и за избор номер 3. За избор номер 3 имаме Mother Healing, което означава лечение на майката. Както твоята майка се грижи за теб и те лекува, твоите желания се проявяват веднага и правилно, когато ти се погрижиш пък за себе си. Тоест, отново тук имаме при вас, както при избор номер 2, за да се погрижите за своето мъничко вътрешно детенце, да излекувате раните, които ви болят под някаква форма, да се погрижите чрез майчинска грижа за себе си. А за тези от вас, които имат деца, да обърнат внимание на децата си. Това е послание, Mother Healing, лечение на майката. Имаме ангелът на баланса. Ти се нуждаеш от баланс за тази ситуация.
остави твоят фокус да нарасне повече в други сфери на твоя живот и намали фокуса си към това, към което в момента си се един вид вкопчил. Тоест, мили мой, намалете фокуса върху това, което ви тревожи, увеличете фокуса върху това, което ви дава някакво разсейване от ситуацията, защото имаме послание, че не е правилното време за това, което вие питате. Което означава, мили мой, намерете баланса, върнете си го по-скоро, като се фокусирате в нещо друго, а не в това, което ви тревожи. Дайте грижа на себе си, обърнете внимание на децата си и празнувайте живота, върнете си щастието, защото ако се вкопчвате в ситуация, която в момента така или иначе не може да се развие, това е безмислено, ако наистина не е правилното време в този момент. Това е посланието и за избор номер 3. Пожелавам ви, мили мой, прекрасен ден. Надявам се, че посланията ще ви свършат така работа от гледна точка да се мотивирате или вдъхновите за промяна, макар и малка, която да бъде във ваша полза. Ако това ви резонира, мили мой, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и ви очаквам в новите видеа на Blessed Life. До скоро!